Там, където Тракия среща Родопа планина. Балите слама подскачаха, завъртаха се във въздуха, сбутваха се и тупваха в тепсията като златни пари. А тепсията се въртеше ли въртеше, а лените от блясъци рисуваха спирали във въздуха и го нажежаваха като слънце. И викна Благуна. Смолистата и плитка се врътна, а сребристите листенца на чамериката звъннаха като ред пендари връз корема й. И пропя Благуна и завъртя тавата. Кракът ти блесна като изоран черен път насред нивите. Клепките й трепнаха. Лозето, дето бе тръгнало да слиза по дола, бутна окрадата и кростовете му надвиснаха над живия плет, като гъртина жена пълни с лепкав сок. Два облака се спутаха на небето, да ръснаха пътя и затулиха ситния прахоляк. Пое земята капките и след този кратък дъждец най-сетне зауха на лято. На мащерка, на боси хорски стъпки, то тихи, то бързи, то завлачили грижи и твари, то леки. Замириша на сладко мокрота и живот. Най-сетне слънцето се съвзе, разбута облаците и помежду им блесна един слънчев лъч, като златен зъб от мустака на циганин. И викна Благуна и талията й се зави на осморка, шарена като пепелица. Смърът й тръгна нагоре, бъзна между скалите и сякаш ги прободе. От тях се отлепи черна гарванова сянка и погледна към полето. По пътя затропаха конски копита.